Днес имах поръчка от един колега. Жена му много обичала профитероли и той искаше да я изненада. Каза, че са най-добрите, които е ял. Рецептата им всъщност е много лесна, както сами виждате. Само трябва мъничко любов и да гледаме да не отваряме фурната преди да са готови. А знаете ли каква е разликата между профитерол и еклер? Такива триъгълници трябва да стават. За малко да забравя. Последвайте ме, за да разберете с какво ще ги напълня. Те си са излезли на дупче. Ти да видиш каква магическа форма.